Здравейте, приятели на моя канал. Вече е обед, имам така добро настроение, искам да направя един леко хумористичен клип. Сложил съм си риска, както виждате, да съм малко по-официален. По-натам с тениски. Защо по-официален? Ами, да ви кажа. От малък вече, от когато, нали, станахме ученици по-големи, вече започна да се усеща пубертета, половите промени в нас. Имал съм съученици, които мастурбираха в час, които гледаха порно списания, на доста неприятни неща, защото, нали, учил съм в училище в работнически квартал, имаше доста цървули, няма значение да не се разсейваме. След което се наслушах на велики истории за полови актове. Във Велико Търно съм живял, там ме измъчваше с подобни истории едно комшиче. Обясняваше, бяха двойки, тройки, четворки, отпред, отзад, какво ли не. И един път в другото се спомена история. Ама аз, едно гадже в Горна Оряховица, мислех си, че сме гаджета. И аз си отидох с подарък на рождения ден, а тя се натиска с всички, аз и на мен не ми обърна никакво внимание, аз постоях, па си тръгнах. Нали, реално, щом па толкова голям е бач, щом случва такива неща. Аз съм присъствал на негов полов акт, който е много интересен. Аз го запалих по нощния риболов. Да знаете, лятно време, рибите предпочитат нахладно да се хранят през нощта. И ходехме нощно време за кефали на рибка, на половино клейка. И той дойде с една пълничка деница от Габрово. Попрякор Болито. Имаше едно детско филмче с едно снежно човече боли. Такава една пухкава, насякъде невзискателна към половите контакти. И той донесе ракия, аз донесох 1 кг домати, беше действително бедно време. Напалихме огън, метнахме, хванахме една-две риби и той отиде с Болито в храстите за полуфакт. Не е споменал колко е бил чувствителен този полуфакт, колко е бил красив. Спомена за, че трябвало да се плакне, много сламчици, песъчинки са му влезли там по полови орган. На това боли, предполагам, тя като е така едла женичка с голям полов орган, кой знае колко неща са се преместили от бреговата ивица към нея. Но това са вече, нали, по-стари неща. След което започнаха хората около мен да обясняват за своите велики полови актове. Това, че някой правил голяма любов, че жените много харесват, че те си били възбуждали, че на определена възраст някой все още прави хубав полуфакт, че годините не са проблем, килограмите не са проблем, окосмяването не е проблем, че нивото на ерекция не е проблем. И аз слушах и вече след две ми казаха, бе, фана си дръпне едно столче, па да погледам. Аз така, онака. И затова ви казвам, като някой ви говори, служете си риски и кажете, ми си дръпне едно столче да погледам. Ама той на толкова години качил е хубави жени в колата, кара нов Мерцедес. Хубаво е. Дай си дръпне едно столче да погледам. Да вие какво точно ще направи този човек. Ама те много се обичат от години, наред и все още правят хубав секс. Хубаво е. Я да дръпнем едно столче да погледаме. Ричард Марчинков е казал, по-натам, нали, ще правя поредица за тези съвети, да вярвате на думите на чуж човек и все едно друг да ви сгъне парашют. Да вярвате за героични полови актове и героична любов велика. Но като не сте си дръпнали столче да погледате, кимате и кажете по-добре някаква друга тема. Защото много малко хора са го правили, нали, пред зрители, за да могат не да се докажат, по някакъв начин поне да не се излагат. След като няма публика и няма човек с толче, може да има такава пародия, такава жалка история, където просто и по филмите не сте гледали. Но жените това няма да го, нито една жена няма да каже, мъжа ми в леглото е тотален смях. Може да го коментират за какво ли не, може да го коментират, че не го прави често, но технологично да кажа, че е пълен смях, аз остане съм чул жена да го каже, чувал съм подигравки, че не мога да се целува добре и бърника вътре с езика. Някаква безсмислена технология, но тотален смях на полови акт, нали, жените не се унижават да го кажат, защото те тогава
от личност отиват на ниво варена кокошка, разкрачена. Както беше казал един тенисист за своя приятелка, тя стои като разкрачена жаба. Е, то не може па ем да си голям по тениса, ем па си голям в леглото. Но това са други теми. Та да ви кажа, докато не сте си дръпнали столче да погледате, не вярвайте на нищо. И самите вие бъдете на ниво. Защото ако някой дойде с столче, да не ви се смее.